Няма да бъдат разполагани нападателни оръжейни системи от никакъв тип. Временното им присъствие само по себе си не превръща България страна по военните действия. Правителството няма да допусне използването на българската територия извън изрично одобрение от Народното събрание мандат. Няма да всяваме страх. Нещо, което обаче вие правихте. Вие, господин премиер, правихте по време на кампанията. Това, което правим днес, е единствено следване на истината. И нотата, която получихме този път, беше истинската нота. Ние не се крием Министерския съвет и никога не съм се крил. Това, което правим в момента, е да спазваме своите съюзни задължения.